София без паркирани навсякъде колище е немислимо понятие за родените през последните 10 години. Духът на отминалото време без тежък трафик носи изложбата София преди синята зона, която е част от Европейската седмица на мобилността. Ще видите града без автомобили по булеварите, без автомобили по площади като Батенберг, Александър Невски и определено без автомобили по тротуарите и зелените площи. Организаторите смятат, че синята зона е един добър вариант за уреждане на паркирането. Световната практика показва и някои по-работещи решения на проблема, като подземните паркинги. Във всички градове, когато влезеш с автомобила, има табели, на които пише 5-те основни паркинга в града, колко свободни места има. Емблематични места като площад Александър Невски, изложбата София преди синята зона показва като зелени и спокойни за пешеходците. Днес по същия този площад пресичаме с претичване заради хвърчащите коли. Изложбата сблъсква миналото и настоящето в над 20 добре познати места в столицата, показани в различните периоди от развитието на града. Една от драстичните промени, които изложбата София преди синята зона регистрира, е улица Шишман. Ако в миналото централната Софийска улица е била приятно място за разходка за пешеходците, то днес преминаването по нея е значително по-трудно. Романтичната разходка в непозната София без автомобили, устроена от изложбата София преди синята зона, ще продължи до 25 септември.